След години опити, обединяването на силите в последните месеци на 2023 година даде свой резултат. Бургас ще има свой кръвен център. Това се случи след настояване на всички болници в региона, които на среща при областния управител през ноември заявиха, че нуждата от център по трансфузионна хематология в Бургас вече е критична. След срещата областният управител на Бургаска област Пламен Янев и РЗИ и Бургас със съдействието на община Бургас и доктор Желязкова изготвиха аргументирани предложения, които изпратиха до Министерството на здравеопазването. Създаването на кръвен център в област Бургас е изключително важна крачка. В началото на месец декември на база тези предложения беше направена първата стъпка. Министерството на здравеопазването реши да бъде създаден кръвен център. Вчера бе направена и втората крачка в бюджета за 2024 година. Народното събрание гласува 5 милиона лева, с които да се осъществи първия етап – строежът на сградата. Създаването на кръвен център в Бургас е изключително важна крачка напред към подобряване на здравеопазването в региона и спазването на човешкия живот. Това означава улесняване на кръводарителите и чакащите за кръвопреливане, по-бърза обработка на кръвта, за да стига тя своевременно до нуждаещите се, изготвяне на кръвни продукти, каквито в момента не могат да се правят тук. Това показва, че хубавите неща се случват, когато всички институции се обединят и гледат в една посока, коментира областният управител Пламен Янев. Той поднесе своите благодарности към всички, които прегърнаха създаването на идеята кръвен център като своя кауза. Децата до 14 годишна възраст ще пътуват вече безплатно в градския транспорт, като до сега това право имаха само децата до 7 години. Това съобщиха от Министерския съвет. Децата до 7 годишна възраст ще продължат да пътуват безплатно в междуселищния транспорт. Децата от 7 до 14 навършени години ще пътуват с 50% намаление в междуселищния транспорт. До сега това важеше само за децата от 7 до 10 години. На 50% се увеличава задължителното намаление на редовната цена на картите за пенсионери и учащи за градския транспорт и междуселищните автобусни линии, което също е осигурено от държавния бюджет. До сега тези намаления бяха между 20% и 30%, в зависимост от категорията и вида на пътуването. Добавена е и нова група правоимащи граждани, лица с увреждания и намалена работоспособност до 70%. Те ще пътуват с минимално намаление от 25%, разясни министър Георги Гвоздейков. Правителството прие промени в наредбата, която регламентира размера на субсидиите и компенсациите на автобусните превози. Почти 330 милиона лева са планираните в държавния бюджет средства за обществен транспорт за 2024 година. За пореден път церемонията «Спортист на годината» се проведе под патронажа на кмета на Бургас Димитър Николов в зала Тончо Русев в НХК. Събитието събра елитни шампиони, ментори, спортни деятели, общественици и журналисти. Престижната церемония на общината «Спортист на годината» за 2023 година за пореден път издигна авторитета на морския град у нас и по света. За пореден път бургаските спортисти прославиха града. Тази година със сигурност можем да кажем, че е силна година в спорта за Бургас, защото се получиха и постигнаха изключителни успехи. Със сигурност можем да кажем, че през тази година можем да наречем исторически пробив в някои категории спорт. Благодарение на вас. Журналистите в Бургас избраха златната ни шахматистка Нургил Салимова да е спортист на годината на Бургас за 2023 година. Второто място грабна гимнастичката Женина Трашлиева, следвана от известния в света бургаски пловец Цанко Цанков. Волейболен клуб «Нефтохимик» и баскетболен клуб «Черноморец Бургас» са отбори на годината, но този път до тях се нареди ръгби клуб «Моряците». На сцената за първи път своята награда грабнаха младите спортисти от ръгби клуба. Благодаря!
празник. За мен спорта наистина е празник всеки един ден. И това, че днес сме класирани в челната тройка, е доказателството, защото нашия клуб по ръгби моряците влага ежедневни усилия, за да прославяме нашата община. И с гордост мога да кажа, че за първи път град Бургас има и държавен шампион, и носител на Купа България. Пожелавам ви весели празници, подкрепяйте бургаския спорт, подкрепяйте спорта, елате в залата, има какво да видите. И моля ви, ние съпътни просмети за тези момчета, защото те го заслужават. В категория спортист с увреждания награди грабнаха Валентина Марчева, спортен клуб Джавелин, и Стоян Снежанов, също от спортен клуб Джавелин. Треньор на годината спечели Есмерай Ибрям, ръководител на спортен клуб Джавелин. Само едно мога да кажа на финала, че бързият успех изгражда егото, а пък бавният успех изгражда характера. Добър вечер на всички. Аз искам да благодаря на община Бургас, разбира се, господин Димитър Николов, на госпожа Диана Саватева, защото тези години беше тя с нас. И предварително да благодаря на Манол Тодоров, защото пък очаква той да бъде с нас. Те нашите години, плотно с нас. В различните категории се наредиха отличниците. В кикбокса това е Атанас Божилов и Тодор Вълев. София Христова и Християна Юлиева, спортна акробатика. Теодора Тодорова, карате. Александра Лукоянова, ветроходство. Георги Стоянов и Панайот Димитров, спортна акробатика. Веселин Георгиев, колоездене. В категория млад талант, награда грабна. Пламена Георгиева, брейк. Антуанета Цанкова, художествена гимнастика. Калоян Пацов, карате. Димитър Христов, лека атлетика. Християн Дончев и Мартина Кондаклиева, спортни танци. Инициативата за поредна година цели да покаже респект и уважение към постиженията и мотивация на бургаските спортисти, които са и хора с големи сърца, готови да помогнат. Затова в НХК бяха обособени пунктове с информационни материали, които да запознаят всички с каузата на Марти. Той има нужда от събиране на средства за скъпоструващи операции. Измина година, която ни разтърси из основи. Година, в която природните бедствия безмилостно вземаха жертви и рушаха домове. Година, в която човешките решения преобръщаха съдби и ни показаха, че понякога войните, убийствата и насилието са по-безпощадни и от силата на природните стихии. През тази година за първи път имаше спад в тежестта на пандемията от COVID-19 и бе прекратен глобалния статут на извънредна ситуация в здравеопазването. Ескалация на израелско-палестинския конфликт настъпи през октомври, когато Хамас, който управлява ивицата Газа, започна атака срещу Израел, което накара израелците да обявят война на Хамас. Руската инвазия в Украина и гражданската война в Миянмар продължиха. През август загина лидерът на армията Вагнер. Това стана след като частен самолет с 10 души на борда се разби в Русия. Серия от преврати и няколко въоръжени конфликта и политически кризи избухнаха в много африкански нации. Конфликтът в Нагорни Карабах приключи след като над 100 000 арменци избягаха от региона след азербайджанска военна инвазия. Катастрофалните природни бедствия включват петото най-смъртоносно земетресение на 21 век, което удари Турция и Сирия, причинявайки смъртта на над 60 000 души. Циклонът Фреди, най-дълготрайният регистриран тропически циклон в историята, водещ до над 1400 смъртни случая. Бурята Даниел, която се превърна в най-смъртоносната в световен мащаб след циклона Наргис. Голямо земетресение с магнитуд над 6,8 удари западно Мароко, вземайки над 3000 жертви. Трикратно земетресение с магнитуд 6,3 разтърси западен Афганистан, убивайки над 1000 души, а наводненията в Либия взеха над 11 000 жертви. Лятото на 2023 година беше обявено за най-горещото в световната история, а много хора загубиха живота си вследствие на жегите. Станахме свидетели на опустошителни пожари.
През 2023 година се случи голямата банкова криза, довела до колапса на множество американски и регионални банки, както и изкупуването на Credit Suisse и UBS в Швейцария. След американските банки, двете най-големи банки, които се сринаха, бяха Silicon Valley Bank и First Republic Bank, третата и втората по големина банкови колапси в историята на САЩ. Това беше и годината, в която изкуственият интелект ни връхлетя с пълна сила и ни направи още по-подвластни на технологиите. Наблюдава се непрекъснато нарастване на генеративните AI модели с приложения в различни индустрии. Върховният съд в Колорадо дисквалифицира Доналд Тръмп от възможността да участва в президентската надпревара до година в щата, а с 4 гласа за и 3 против магистратите на практика блокират бизнесмена изобщо да се кандидатира. Причината е ролята му в протестите и така наречените бунтове на 6 януари в Капитолия, които той бил насърчавал. Всичките 7 върховни съдии, взели скандалното решение, са назначени с мандат от Демократичната партия, отхвърлиха решението на окръжния съд, с което се казваше, че Тръмп все пак е имал роля в събитията от 6 януари 2021 година, но не може да му бъде забранено да участва в надпреварата. Избраните от демократите магистрати считат, че бившият президент е участвал в бунтовете, като е разпалвал протестите с фалшиви твърдения, че изборите са били нагласени и ги насочил към Капитолия. В случая решението на съда е, че президентът също влиза под клаузата за бунтове, която специфично описва кой може да бъде съден по нея. Член на Конгреса, офицер на Съединените щати, член на която и да е държавна власт и член на изпълнителната или съдебната власт, от който и да е щат. В контраст, окръжният съд в Колорадо преди това каза, че президентът не попада под тези клаузи. Има обаче проблем. Тръмп не е бивш офицер на Съединените щати, както този термин се използва в Конституцията, което значи, че не може да се приложи закона. Защото офицер на САЩ е някой, който се назначава от президента, за да му помага в задълженията. Терминът не се прилага за избрани лица, а още по-малко за самия президент. С други думи, решението на Върховния съд в Колорадо е най-малкото незаконно, а в най-лошия случай – в разрез с Конституцията.